качим където искам. Пидерас. После да го пуснем на Ралица, да види къде сме били. Кажи, кефи ли те града? Цигански град се казва. Оу, Гледай какво става, снимай поне опашките. гледай. Гледай, дишаме мръсотията на град Пловдив. Я кажи малко, от колко превозни средства вървим пеша километри? Много си здравни. Снимай си главата. Чакай, клик ми прави бебета пак. Цветина има умен, запомнете. Пепа е много умен, от 3 коли ходим пеша с километри. Хори. Не иски да ослабнеш, бе. Виж корема, снимай си корема. Нямам корем. Няма корема. Нямам корем аз. Що не го снимаш като нямаш? А? Снимай го като нямаш корема. Още има да хода, че много километри начакат още. Дай ги пък. Мангото да го снимаме? Рали, някъде от циганската махала изкочихме майна заради мъжа ти. Километри начакат още вървени майна. От 3 превозни средства виж го на какво диридже стана. И парите си даде. Си го прави клипа, бе. Чая да видим къде мина. Ами всичко да трябва да минем от другата страна. Давай, да, давай. Ето джанговци си дърпат количката. Си го прави клип, трябва да си помага. Значи ли го прави клип, как вървим, май. И какво да правя? Как е бемер? Снимай движението малко. Какво да снимам, гледай? Порнография. Това е Пловдив. Най-хубавият град за живеене. Харесва ли ти Пловдив, бе? Една анкета да направим. Колко ти кеф? Къде бих ти предпочели да живеете? В Пловдив или в Брестник? Не, бе, цигарите ми паднаха. Всичко е там. Та! В Пловдив или в Брестник ще бихте живяли? С най-голямо удоволствие. Нито в Пловдив, нито в Брестник, горе в Балкана. Ми там с какво ще ходите пазарите, продукти, такива работи, интернет, Има тилно. магазини, има всичко. Така ли? Пари имаш ли, ще дойде и тир да пазари. Ми интернет, кабел на памперси. Всичко има, всичко има. И си живеете само ти и Ралица. И бебето. Да. Самотни. И ти не ми трябва, изобщо. Аз ще идвам постоянно. Аз няма така къде се намирам. Що? Нали му обичаш мен, бе? Аз трябва да ти идвам на гости. Падни нещо ще трепа, бе. Ама това всичко е навързано на болта, бе. Навърно скъса нещо, ще виж. Добре, че аз сетих да взема тази турбичка, че така ще ти носиш. Това е Макдоналдс, рали. Чак в София сме. Заради част. Северна България. Е, там са манговците, виж ги. Мангалите грозни. Дай сега седи, къде ще почва да работи малко. Кажи малко. Да. Хвала. В Аталито почвам да бачкам. От утре. Втора смяна. Ще готваш, чиста. Ми сложи Колко заплати ще получаваш ти? 750 лева. Ще стана милионер. Ма колко време ще работиш там? 2-3 месеца, докато дойде черешово време. А защо не остане за по-дълго? Защото череши облазнат от 6 до 2 работи. А пък може и да остана, пък когато имам време и почивам, ще идвам на черешче. От гледам толкова млада психи, не давам 50 лева. Не, мерси. Не ми се лежи пак в колежа. Автомивчица някаква. Емката. Сега, Рали, отиваме с Пепо да хапнем KFC. Его там. Цял ден не сме яли, между другото. Отслабвам. Да, ние сме на зебра.
Чакай, че папагали. Качили 2 путки в колата и багажа и си идват от Смолян. Давай. Той няма право, няма да сгази. От тука, бе! От тука, бе! KFC, рали, ще капнем. Айде, чао за сега.